И здравейте хора! Днеска ще снимаме тук с мен е Амар. Да, хора, аз днес лайвам. Той в момента в лайва между другото. Да, хакер е, мога да го банете после след стрима. След клипа. Те наргот, къде се биете? Мокве бе, на енда. Аз лайкам. И Човек, аз да, ще скачаме сега. Тук Няма да е Дапромър и Копа 03. Който не го знае Копа 03, той е чат Хелбер тук. Може да му тегли една майна заради мене. днес ще псуваме копа. Аре пи бе. Ти снимаш ли, бе? Да бе, ти са ли го... Той се прави. Не се правя, наистина съм пуснал сцена. Отин ти. Може ли така? Аз бях заглушил до сега. Ама знаеш, че е верно така му някой те бане без музика. Аз мислех да го снимам, ама не го снимах. Ама Маре, как го правиш, бе? Айде, Зеко, айде на Зеко! А Маре, как го правиш? Абе, един фъра знае, аз ще го питам фърато ми и той ще ми каже. И ще му я да го правя. Някакъв гризли. ЕГ ме почна. Той кога ти го каза това, бе, Амаре? Вчера. Ама аз тук ли съм бил? Курка може да живее с нас, да знаете. Добре, да, аре си сега, точно сега ли трябваше да го кажеш, когато То гризли е хак. Той виж къде се скри мърлюто. То гризли е хак, бе. Кажеш А да не е как? сестра. Те всички хакливи са сестра. Къде си ти? Как му е ника, бе? Хейска. А не, най-държи. Не е дропнал. It's гризли дропна ня. Ето много мраза, ето мърл. Той пръв. Умеч. Прибийте този Далекс, най-слабия в цялата галактика. Джагарона. Тук Джагарончи. Кажи му да мукне на това. Поемала войната. На него ли викаш или на мене викаш? На двамата. Бах ти наглия, брат. What the fuck, що имам две дебъвки в мене, бе. Някакъв е написан на МСГ курво, вече. Изи. Ама ето аз казах, да псувайте го заради мене, виж на пожакате псуват. Нека псува, аз ще ги бити. Айде! То как го буде обтрапа, леле? Без искам пребих, брат, извинявай. Бия джигарончето. Бият го. И отиваме. Джагарона все пак не е тук свещеник. Ела, тук е Джагарон, няма никой те убива, бе, приятел. Ще скачаме 20, ако трябва. Дълка ли се? Абе, този ме Фокспан. Ей, годен. Виж какъв е мръсен това, брат. Едно място, един трап. Виж какъв е мръсен такъв, брат, не може да направи скин. Хикс 30, Z, минус 150. В тия координати не мога да се оправя на успех аз. Малко по-бавничко. Той изяде дебъвките. Айде, GG. Хикс 20, Z, минус 150. Искаш още 10 пъти. Това го дебъфнах. Леле, пийте го този. Фукснете живко 21. Знаеш как го дебъфнах? В главата, брат. Чилник инвийски, където ме бута, бе. Не. Ей, деба мърлюто, как се затвори. Ти още малко ще ми изгърмиме трапе, яко. Що го казахме на клип? Нищо. Ще видим това пак мога да ми помогне за монтаж. Надявам се. Да сложи музичка. Не. Кероти. Стил и надо, бе. Само страпове. Добре, ще пусна леко музичката. Ай бегаме. Секунда. Има дупка в базата, бързо. Къде? Айде, Живко! Айде! Живко си заминава сега. Кажи координати пак. Чай, че има някакво ме бил отвън. Хикс 20, Z, минус 150. Чай, само си... Дайма на тази песен, че ми е дразни. Така, оправям се. Джири. Къде сега се биете, бе? Това гъмнеш. Маре, къде се зони? Ние тук ще чакаме, вие ги биете. Горе има един. Тук има някакъв. Да, Алекс, го е. То за малко да куик дропне, брат. Ей, това да, Алекс, бийте го, да, Алекс. Много го набих аз. Ама с нови пошенки, да знаете. Всичко му е много нови пошенки. След го скачам, нека рип. Този вишко, живко, дай на дебеля. Добър ден. Той ти ми писа по скайпа. Аз взех един лек за всеки случай. Да, Алекс ме бие с ръка.
Да, той ще ти дропне меча, внимавай. Че аз го ще го мисля така. Той извади меча. А то глътна лега, бе. То колко лега има в него? Сигурно вече 100 леки яде. Вбийте се, аз ще си изпия почнати. Ай го да, Алекс! Айде, quick дропни бе, мърло. Кой ме има война? Айде мри бе, ай то си. Пускам си скил. И не съм си хиляди тя. То ще го quick дропнеме. Ей, би, колко можеш. Какъв копа, бе, аз ти би отвънка. Абе, кой вика на тебе, бе? Ти каза копа. Не съм казал. Копа, виж този... Добре, то ни се гради, са не му издесна. Айде. Айде. Аз имам клипъра. Айде, двама са ми. Клипъра, гемо. Амаре, дай стрелки и такова, бързо. Абе, какви стрелни, отива и си купил, бе, мързал умрял. Ето живко, майка му дева. Равнете се. Ай. Ти ме първо блокна, курва. Добре, че счупих и вратата. Идвам. Ридите, че те двама на гълта нямам. Аз съм тук, аз съм тук. Не, този аерокрафт беше един от нас. Аз кой убих? Един от... Ще иска да... То ще иска да... Влезнах в сейф рума, рип! Амаре, гърми крипър! Нямам. Айде. Аз съм рип тук. Добре, Джив. Поможе хора, някой да гръмне някакъв крипър. Живко! Гърми бе! Нямам друг клипа долу, една от където ги извадих. Всичко ми е в пивито. Копа, имаш ли ти? Всичко ми е в пивито. Ще метна перо, ето нека си да се бъгна. Аз имам... Айде, бъгнах се! Бийте по това, Алекс. Лоуиц Алекс. Айде, яш ми говното, тъгър. Айде, банана, айде. Не знам кой би е. Не! Дай му. Аз го пия тук. Скус. Уби го. Аз бия някой тук между. Уби ги. То се бъгна при теб. То ми много бия, аз нямам... Мръдни се, копа. Аз и лезнах, GG. Хей, гай. Да си бият вътре трима. Виж къде съм. Браво на него, ай чао. Ето Живко, леле, ще го изнеси. Кит. Нямам никакъв кит. Кит Evil God. 17 часа. Оф, GG, това добър батъл. Ама само, че Джагарона ще си замине. Ай, one pen. Айде, чао. One pen, бързо. Аз съм там, бе. Помощ! Ама, join. Чао, Тин. Що ме изостави, бе? Няма се върнам за теб, чао. Ти що не ми писа ма join, бе? Ма, защото мислех, че защото преди малко беше заето. Ма сега съм рип. Аз ще завърна спокойно. Само че трябва да върза Shadow Trap. Аз ще влезна и тука. Че аз идвам. Ай отново. Ооо, айде! Остана, бе. Не знах и му трябва. Айде, GG, сега не мога да избегате. Не, умирам тук, тия мангали. Ме бият. Брат, в момента вода сме пи. Водре с момента, какво те пита, не те интересува? Аре, и да ми хелвате. Ай, ама ти къде си? Да си в някакъв сейф рум. Не съм в сейф рума, бързо. Идвам. То ме бутна, какъв е той, бе? Какво те пита? Дали да, не колков ти има. Значи... Хик се... Какъв то? Сега тук вече го загазих яко. Аз съм рип, не има смисъл какво да правя.
Rip TNT 13. Няма на идвайте. Умирам. Това твой трап ли? Да, това е трапа, дето уби. Не, аз бутнах един техния трап. Ма защо ми изостави така, бе, Амаре? Аз съм... Ама аз умрях. Ти си умрял, аз стигнах тъкмо. Ти, нали, по-добре ти да умреш. От аз да умра. Аре, мъква. Поне само ти умря. Добре. Шефа най-важният. Аз отварям толкова скалки и им го дискузията. Добре. Дадни ме, бе, тига ни мръсни. Добре, хора, това беше за клипа. Надявам, че ви хареса. Ако ви хареса, можете един палец нагоре. И да. Ще се видиме сигурно. После му да има стрим, не знам, ще видя. Но не знам кой ще го качи в този клип, така че ми да.